Здрасти хора, днеска датата е 13 февруари. Искам набързо да споделя един случай, който имахме сега пресен. Тръгвахме преди малко на гости, така отивахме. И докато бяхме в колата, ви приготвихме се за тръгване вече, видяхме едно момче, непознато, което влизаше в нашия вход, което ходеше по някакъв такъв ненормален начин и го догонихме. Просто запреказвахме се така с него. Той сподели, че има ДЦП, детска церебрална парализа, и така му споделихме, че Господ върши чудеса, че се молим за хората. Питахме го той дали има желание да се помолим. Той се отвори момчето, и след което, след молитвата, той сподели, че му е улекнало и че просто след това аз го накарах да почне да ходи. И той, като започна да ходи, беше видимо различно, нали, начина, по който стъпваше. И просто аз вярвам, че Господ го освободи, и че сега, нали, в момента той е свободен. Просто сподели, че е чел Библията, сподели, че не е от тук, от Пловдив, е дошъл на гости. Момчето е от Видин, мисля, че Милено беше името, не съм сигурен. Така че той ще бъде тук някъде около месец, нещо е такова, нали, сподели. Може да се молите за него, разменихме си контакти. Просто да бъде привлечен, да има общение с нас. И така, слава на Господ за това нещо. Насърчително е много. И просто, да, това е за сега.